Здравейте! Днес ние за вечеря ще хапваме вкусна мусака. Това, което ни е необходимо е олио, кайма, която аз лично ходя да меля в транжорна, 3 по-големи картофа или 5 по-малки и това, което аз ползвам е на Maggi за мусака, който се разтваря в 400 мл вода. Сега това, което първо трябва да направим е да си нарежем картофите на малки купчета. Исках да ви покажа аз какъв нож имам за рязане. По принцип го ползвам при рязане на морковите, когато правя туршия, но е много удобен, когато трябва бързо да нарежете картофи на купчета. Ето вижте как става много бързо. Даже и така се подпирам и направо хващам всичките картофи. Ако ви имате такъв нож, може да го използвате. Става много бързо и много лесно. По принцип аз го купих от магазин за домашни потреби за не повече от 2-3 лева. Да ми върши идеална работа. Е така като лопатка направо загребва всичко, каквото трябва да се вземе от дъската. Мусаката аз я правя с застройка. Който не обича застройка, може да не прави, но става по-хубаво наистина. В застройката слагам 2 яйца, половин кофичка кисело мляко и една супена лъжица брашно. Но това вече накрая ще ви покажа, като стигнем до там. Даже картофите ми дойдоха малко в повече, защото не обичам да има повече месо. Но ще ги сложа вече и този ми остана. Хоп, готово. Следващото, което трябва да направим е да си запържим каймата, без да добавяме вода. Трябва каймата да побелее и да стане на така наречените трухи. Да започне да се отделя. Аз съм включила котлона на максимална степен. Установих, че мелейки кайма в транжорна, цената ми излиза горе-долу почти същата, както ако си купя от хубавата кайма в Kaufland. Те имат една на Брей, мисля, че е марката, смес Стара планина, която килограма и беше. То се личи, че е по-хубаво, но килограма и видях, че около 13 лева и 60 стотинки. А така в транжорна ми излезе 14,40 кг. Но поне видях пред мен наистина какво слагат. Който има месомелачка, предполагам, че вкъщи си мели кайма. Единственото е, че не е овкусена, но аз преди да я сложа в фризера, си слагам сол и я овкусявам леко, или понякога даже не я овкусявам. Аз си купих 2,5 кг и си ги разфасовах, имам си кантарче и си направих на отделни дозички по около 600 грама, 800 грама. Зависи, нали, за какво ще искате да си отделите да се готви. Ако е за пълнен пипер е 1 грамаж, ако ще правите кюфтета и вкъщи сте 3 човека е друг грамаж. Така. Просто между другото ви го казвам като идея. И винаги като съхранявам каймата я правя плоска и сега ще ви покажа как. Ето така. Плоска, за да не взема място и по-бързо се размразява после, отколкото ако е на един кълъп сгъната. И тук съм си написала 600 грама. Ето виждате как става на трухи. Сега някои, може би от вас, не обичат да ползват готови фиксове на Maggi и аз избягвам, но понякога ми е по-лесно така, защото всички подправки, които трябва да сложа, са вътре. Естествено има и нещо, което не трябва да го има вътре, някакви добавки, но пък така е по-бързо и по-лесно. Така или иначе ние не живеем, не се храним био, съвсем всичко чисто ние да си произвеждаме, поне повечето, които живеят от нас в града, в някакъв град. Така че дали ще приемем още малко химия или по-малко или повече, все тая. Така мисля аз.
така каймата стана на трохи и сега добавяме картофите, които предварително, нали, нарязахме. Не съм ги слагала във вода. Просто ги нарязах и ги сложих в тавичката, в която ще правя мусаката. Като допълнителна идея за вечеря към мусаката, ще ви кажа ние какво ще хапнем. Ще направим една зелена салата. Не забравяйте предварително зелената салата, още докато правите мусаката, листата да ги накиснете във вода, за да може да паднат всички пестициди. Ако има такива, то най-вероятно има. И после ще си подсушите листата и така може да я накъсате директно с малко краставица. И също ще си изкараме, аз правих маринован сафрит в буркани. Ще ви дам рецептата някой път. И така объркваме каймата с картофите. Сега ще ви покажа и маринования сафрит, как изглежда моя. Ето, той плува в олио в момента. Само, че ако ще хапвате маринована риба, по-добре не слагайте кисело мляко отгоре на мусаката. Някои хора казват, че не бива. За да не стане някакво натравяне, но не съмнява. Така, изчакваме 2-3 минути и картофите малко да поемат топлината, след което прибавяме разтворения фикс в 400 мл вода. Ето. А пък вие вече, ако готвите по друг начин, ще добавите подправки. Изсипваме вътре всичко. И разбъркваме. В този момент, сега като сипете и вече фикса, понеже то трябва да поври около 5-10 минути някъде, всичко така да се хомогенизира, може да си включите вече фурната да загрява. Аз ще я включа на горен и долен реалтан, без вентилатор, на 200 градуса. При мен е 180 градуса, винаги е малко. Не знам защо, може би големи количества готвя или аз не знам. Не ми е достатъчно. Ето аз изключих вече котлона, мусаката ми вря в този си вид около 10 минути, даже и по-малко. Не добавяйте никакво сол, нищо, всичко е в фикса. Само каймата, картофите, фикса, малко да поври и вече слагате на тавичката и после във фурната. Ето така разпределяте. Ако ви се струва, че течността ви е малко, ако сте сложили повече кайма или повече картофи, може да добавите малко вода. Ама мъничко. Защото все пак правим печена мусака, а не варена. Така и слагаме на фурната. Вече когато е готова, пак ще ви покажа как правя и застройката. Преди малко съм ви заблудила, не е половин кофичка кисело мляко, по-скоро 2/3 от кофичката. С 2 яйца и една супена лъжица брашно.